политическа, може би икономическа тема. Визитата на Медведев. При нас е министър Теменужка Петкова. Здравейте, основно Здравейте. Новини по вашия ресор се очакват. Сега големия въпрос, който преди малко беше поставен от предишния гост, е да не стане така, да сме още по-зависими единствено от руснаците, без възможност за алтернативни източници за диверсификация и всичко това да ни е от скъпо по-скъпо, защото като нямаш избор, плащаш толкова, колкото ти иска този единствения, на който си се доверил да ти го доставя. Енергийно поробени или енергийно независими ставаме? Аз мисля, че е много важно да уточним това, какво е важно за България и какъв е нашия национален интерес, какво диктува той. Нашия национален интерес и нашата политика в областта на енергетиката са много ясно дефинирани. И те са свързани на първо място с това да осигурим сигурността на доставките на енергийни ресурси, в това число и доставките на природен газ, и да създадем такива условия за диверсификация на източниците и маршрути за доставка на природен газ, тъй като това на практика означава и енергийна сигурност, и конкуренция, и съответно конкурентоспособна икономика. Но това, което вчера беше обсъждано на срещата между премиера Борисов и премиера Медведев в рамките на пленарното заседание между двете делегации в областта на енергетиката, по никакъв начин не можем да говорим, че става въпрос за увеличаване на зависимостта от Русия. Добре, ще влезем в детайли след малко и с картата, с тия тръби, от които много малко са хората, които разбират и следят в детайли, но ние ще се опитаме да го обясним. Да почнем първо с АЕЦ Белене, понеже имаше препратка и от предишния гост в студиото. Илон Мъск, Джеф Безос, дали такива хора, имате информация, биха си купили акции от АЕЦ Козлодуй, защото опасенията на АЕЦ Белене, защото опасенията на противниците на проекта са, че първо, той ще ни е много по-скъп сега, днес, от периода, в който го спряхте, 2012 година. От 6 милиарда тогава и 300 хиляди, над 11 сега, без унижението, без съдебните разправи, защото ни осъдиха и да купим уния реактори, дето не ги искахме и се молихме на Иран да ги купи. Дали няма да ни излезе хем скъпо, унизително, защото сме без изход. Нямаме какво да ги правим. В найлони са, както каза премиера, тия реактори. А пък не ги монтирахме и на АЕЦ Козлодуй, каквато идея също давахте в един момент. Първо, може би е важно да се върнем малко назад във времето, за да припомним няколко факта. Сега е лесно да се говори каква е била стойността на проекта 2006 година. Тя е 3 милиарда 997 милиона евро. Но тук трябва да отворим една скоба и да кажем, че в тези 3 милиарда 997 милиона евро на практика не е включена ескалацията. В рамките на разговорите, които са водени в този период от време, 2006 година, 2008, когато е подписано допълнение номер 5, на базата на което се поръчва и оборудването с дълъг цикъл на производство, в този период от време са водени разговори, но не е подписан, никога не е финализиран договора за изграждане на централата и съответно не са определени неговите параметри. В това число и най-важните параметри, свързани с финансите. Въпросът е, за да го разберем, дали нещо, което е струвало в един момент под 4 милиарда, в друг момент през 2012, сегашният премиер казва 6,3 милиарда, сега вие говорите за 11 милиарда, накрая не строим ли същото, ама с морално устаряла технология, защото ако сега се построи, след 10 години казвате, ако е готова централата, тя ще е една нова централа с 12 годишни реактори. Технологията е най-съвременната и най-сигурната. Това са реактори, реакторите, които ние притежаваме, са от поколение 3+. Така че тук не може да става и дума за устаряла технология. 12 години не е време за устаряване на една технология, така ли? Ако 2017 е произведено, сега е 2019, слагаме до 2029 нова централа с реактори завършени 2017, няма да е старо това. В никакъв случай това не е стара технология. Това, което е важно всъщност да кажем и това, което е важно да се знае, че оборудването, което беше поръчано през 2008 година, в последствие произведено и от 2017 година доставено на територията на България, на сила, се съхранява... След съдебно решение, нали така? Ние не го искахме. След решение на арбитраж. Ние не го искахме и платихме 1,2 милиарда. 1,176 милиона. Не трябва да забравяме, че колегите от Росатом всъщност опростиха лихви в размер на 90
60 милиона. Отделно от това беше подписано споразумение, на базата на което Атомстройекспорт се отказа от възможността да съди българската държава за нарушаване на инвестициите. Това са все факти, които трябва да се знаят и трябва да се помнят, защото те са единствено и само в интерес на България. Но така или иначе, ситуацията днес е много по-различна от тази, която беше през 2012 година, годината, в която беше взето решение за спиране на проекта. Тогава беше на лице и тази финансово-икономическа криза, която всъщност не даде възможност за намиране на най-добрия финансов модел за реализация на проекта. Знаете, че и стратегическият инвеститор, който беше избран на РВ, напусна проекта поради причина, че до юни 2009 година не беше подписан договора между Атомстройекспорт и Националната електрическа компания за реализация на проекта. Така че, когато правим анализ на ситуацията във връзка с проекта АЕЦ Белене, не трябва да забравяме и тези важни факти и събития, които са се случили в миналото, защото те до голяма степен предопределят и съдбата на проекта. Но към настоящия момент... Колегите могат да покажат една публикация от Вести. Ние нямаме възможност да я платим за 2012 година, когато беше наложен мораториум тази цена, а и да задължим държавата поколения наред да плащат тези пари. Няма как да стане. В същото време целият ядрен риск, ако нещо се случи там, на този земетръсен разлом, остава за сметка на България. Той обясни, че монтирането на руския реактор в АЕЦ Козлодуй ще отнеме 6-7 години. Само че Козлодуй нямаме седми реактор. Да, на АЕЦ Козлодуй. Няма седми блок на АЕЦ Козлодуй. След като ние платихме тези два реактора, които са предназначени за реализация на проекта АЕЦ Белене, точно на тази площадка за изграждане на проекта, смятаме, че това е най-добрият вариант да се направи опит за възобновяване на действията, свързани с реализация на проекта Белене, но на пазарен принцип, чрез търсенето на стратегически инвестиции. За да не правим пълен преглед на цялата хронология, аз ви върнах към нея, защото се задава човек въпроса как нещо с едни аргументи може да бъде спряно, после със същите аргументи да бъде аргументирано, че трябва да почне наново, но цената вече да се е удвоила. За да не връщам цялата хронология, големия въпрос е дали ние в момента говорим за бъдещето на Белене като възможно най-доброто от всичко лошо, което ни се случи, и липса на избор, защото ни ще загубим иначе и реакторите, и площадката, и там има милиарди 400. Тоест, ние сме водили такава политика до момента, която ни принуждава това в момента да е възможно най-доброто. Както вече споменах, ситуацията е коренно различна. Към настоящия момент ние притежаваме оборудване, което е платено. То е българско оборудване. Притежаваме площадка, която е лицензирана. Притежаваме огромна част от документите, свързани с лицензирането на този проект. Така че са налице всички предпоставки да бъде направен опит този проект да бъде реализиран на пазарен принцип. Единственият основен мотив е да не загубим на лятото до момента в Гьола. Това ли е? Защото пък много пари са дадени до момента. До момента са дадени 3 милиарда. Това са парите на българските данъкоплатци. Това, разбира се, също е изключително важно. Но наред с това важни са и други фактори. Както всички знаем, политиката на Европа, на Европейския съюз по отношение на енергетиката е много ясно дефинирана и тя предвижда така или иначе в бъдеще централите, които произвеждат електрическа енергия от въглища, постепенно да бъдат елиминирани от енергийния микс на държавите членки. Нали газова България... трябваше да е централата на мястото на Белене или и това пак е било... Решението на Народното събрание е да се направи анализ за изграждане на парогазова централа на площадката на АЕЦ Белене, но бих казала, че това не е най-добрия вариант, тъй като тази площадка е предназначена за изграждане на ядрена централа. Тя притежава цялата необходима инфраструктура. Изгодно ли ни е това, което ще строим, в което ще налеем пари? Наистина, както Паси попита, Мъск или Джеф Безос или други инвеститори... биха ли си купили акции? Имате ли информация или си купуваме парен локомотив, докато другите отиват до Луната? Към настоящият момент е налице много сериозен инвеститорски интерес към реализацията на проекта. Този инвеститорски интерес, друг път съм имал възможност да споделя с вас и вашите зрители, е от китайската компания CNNC. Това е най-голямата държавна ядрена корпорация в Китай. Заявен е интерес от страна на Фраматом, френската компания, от страна на корейската хидроатомна корпорация, от страна на General Electric, колегите от Росатом, вие вчера чухте и премиера Медведев заяви, че те също ще се включат в тази процедура. Така че всички тези заявки, които се правят до момента, очевидно говорят за това, че към този проект, при тези условия, които ние сме обявили, е налице такъв интерес. До броени дни предстои да бъде
публикуване поканата за избор на стратегически инвеститор. Тя ще бъде публикувана в официален вестник на Европейския съюз, в два местни ежедневника и ще бъде изпратена съответно покана до всеки един от тези потенциални инвеститори, които до момента са заявили интерес. Така че всичко това, което ще се случи... Да не се окаже, че са го имали преди. Всичко това, което ще се случи във връзка с проекта АЕЦ Белене, предстои да го разберем, предстои да бъде даден отговор на този въпрос. Но аз съм оптимист по отношение на реализацията на този проект, защото той ще бъде и необходим не само за България, но и за целия регион. Това показват анализите. Обясняваше се по предишните анализи, че ще чудим какво да правим тия количества, че земетръсната опасност не е отпаднала. Тоест, аргументите бяха... Помните какви аргументи сте защитавали? Съвсем различните. Да, анализите, които преди са правени от Българската академия на науките по отношение на сеизмиката на площадката на АЕЦ Белене, показват, че това е, може би, една от най-спокойните от сеизмична гледна точка зони на територията тоест, на България. Тоест, с лъжливи аргументи сме спрели проекта преди. Хората защото това беше да основен. Спокойни, това показват анализите и докладите на Българската академия на науките. Добре. Преди не е имало, преди е имало опасност, сега вече няма. Показва справката от БАН. Аз мога да коментирам това, което съм видяла в докладите на Българската академия на науките във връзка с сеизмичните изследвания, които се правят периодично на площадка. Сега да се опитаме да покажем всъщност картата. Турски поток, преминаващ през... От Турция ще идва газ от Газпром. С идеята... Ето, там всъщност, и тук също може да се види, от Странджа влиза, газов хъб Балкан е горе. Би трябвало да изградим това, което е оранжевото, нали така? И оттам да отива през Зайчар, Сърбия, да отива към Сърбия, Унгария, Западна Европа. Да не свършва някъде там, защото ако свършва се обезсмисля тия 3 милиарда, които трябва да се платят за тръбата, нали така? Ние ли ги плащаме? Да, ние ги плащаме. Сигурни ли сме, че като ги платим и изградим? Ние ще изградим. А тая тръба няма някой да я спре там в Словакия, в Унгария или Европа да не е съгласна, защото вчера от изказването на Медведев останах с впечатление, че се разчита на българската държава да се разбере с Брюксел, така че тая тръба да не свършва някъде преди Брюксел. Тоест, ние започваме да строим и после преговаряме с Брюксел, за да сме сигурни, че 3 милиарда няма да отидат на вятъра. Или първо договаряме руския интерес пред Брюксел и после почваме да строим. Преди всичко ние договаряме нашия национален интерес и договаряме интереса, който има целият регион от това да бъде осигурена сигурността на доставките, да бъде осигурена възможност за диверсификация на маршрутите за доставка на природен газ, съответно и за диверсификация на източниците. Тази карта, която вие показвате, от нея ясно се вижда, че на територията на България е налице необходимост от изграждане първо на 11 км, които са от турско-българска граница до компресорна станция Странджа. Там е необходимо да бъде изградена и газоизмервателна станция. В момента са в ход дейностите, свързани с реализация на тези само проекти. Само да покажем, от тук трябва да идва. Точно така. На Газпром газа. От тук ще се спре, нали така? През Украина няма да има. Ами това е от тук ще спре. Газпром, да. И от тук даваме транзит за Македония, за Гърция. Гърция. Тук трябва да имаме връзка с Александрополис, да можем втечнен газ да вкарваме, примерно. Да, ще дойде през интерконектора Гърция. И от тук да отива за Западна Европа. А в оранжево е тази инфраструктура, която всъщност е липсващата, тя е 484 км, тя ще бъде всъщност изградена от компресорна станция Провадия. Там се предвижда още една нова компресорна станция, която да даде възможност за регулиране на налягането и съответно тези 484 км ще стигнат до българо-сръбска граница и ще излязат в много района на град въпрос. Зайчар. Възможно ли е да се оказва? Вярно ли е, че 90% на изхода от тази тръба, ето до тук, 90% е запазен само за руски газ, за Газпром. Тоест, това е тръба, която ще ползва от Газпром и ние някога дори да имаме алтернативна доставка, която ни прави по-независими. Можем да преговаряме за по-ниска цена от втечнен газ от Александрополис. Ние въобще не можем него да го изкараме. Тоест, можем да си го ползваме сами, но не можем да имаме ползи. Националният интерес не е защитен, ако имаш 90% изход на руския газ. Вярно ли е това? Тук е много важно да направим следното уточнение. Аз мисля, че и България, и Газпром са извлекли своите поуки, свързани с реализацията на проекта Южен поток. Това, което ние направихме към настоящият момент, във връзка с реализацията на този проект за разширение на газопреносната инфраструктура на територията на България от българо-турска граница до българо-сръбска граница, е изцяло в съответствие с европейските правила.
Ние сме спазили абсолютно всички изисквания на европейските регламенти, на европейската газова директива във връзка с реализацията на този проект. Министър Петкова, дали е възможно от Шах-Дениз-2, да речем Каспийски, Азерски газ, от Средиземно море втечнен газ, ние вкарвайки го по тази тръба от Гърция, дали е възможно да го изнасяме и Европа да има диверсификация на доставките? Или тази тръба е резервирана на 90% за руски газ и каквото и да вкараме ние откъдето и да е, няма никакво значение, то не може да излезе. Тази тръба има свободен капацитет, който е над 10% на вход и над 21% на изход. Този свободен капацитет, съгласно европейските правила, ще бъде предоставен за търгуване, за разпределение на платформата, за разпределение на капацитет. Отделно от това... Тоест 80 към 20 е съотношението. Да, изцяло в съответствие с европейските правила, с европейските процедури. Тази процедура, която ние проведохме за пазарен тест във връзка с реализация на проекта, е одобрена от Комисията за енергийно и водно регулиране по абсолютно всички европейски правила. Обществена поръчка се провежда от 21 декември 2018 година във връзка с реализацията на проекта. Така че аз смятам, че една от най-сериозните гаранции за това този проект да получи одобрението на Европейската комисия, тъй като ние сме водили такива разговори, премиера Борисов, вице-премиера Дончев, аз и в много откровен диалог с нашите европейски партньори, ние сме обяснили каква е ситуацията и какво правим. Те са запознати с това, което ние реализираме. Тоест те не се притесняват, че ние ще запушим по този начин възможността Европа да има алтернативен газ, освен руски. Тоест, те не са притеснени и нямат никаква тревога от тази тръба, че поне ще бъдат задължени да изкупуват само руски газ. Така ли? Европейската комисия, нашите партньори са абсолютно убедени в това, че България работи за диверсификация именно чрез изграждането на липсващата инфраструктура и на тези междусистемни връзки, които трябва да изградим със съседните страни. Особено важна е междусистемната връзка между България и Гърция, която всъщност ще даде възможност да се свържем с южния газов коридор, да свържем България, а и целият регион на Югоизточна Европа. Знаете, че тази междусистемна връзка е с капацитет между 3 и 5 милиарда кубични метра газ, така че България има сключен договор с Сокар за доставка на 1 милиард кубични метра газ от 2020. Връзката е няма обаче. Вчера погледнах едно заглавие от 10 декември 2015 и там пише: газ тръгва по интерконектора с Гърция през 2018. На 10 декември 2015 година беше взето окончателно инвестиционно решение за изграждането на този проект. Вие знаете, че без подобна стъпка няма как да се върви напред. Този проект се реализира от Български енергиен холдинг като акционер и Посейдон, това са нашите гръцки и италиански колеги. Така че този проект няма как да се случи. Въпросът е, че от една година би трябвало да тече газ, а пък то не се строи още. Сега е 2019. Проектът ще бъде въведен в експлоатация паралелно с въвеждането на проекта ТАП. Това е трансадриатическия газопровод. Той ще бъде въведен през 2020 година и до този период от време интерконектора Гърция-България също ще бъде въведен в търговска експлоатация. Но по отношение на това разширение на газопреносната инфраструктура, важното, което трябва да се знае, че всичко това, което ние правим и до момента сме направили, е изцяло съобразено с европейските правила и с европейското законодателство и изцяло защитавайки нашия национален интерес. За да е ясно, по-грубо ще попитам, кога ще си избием близо 3 милиарда за изграждането на тази оранжевата в случая тръба? Турски поток. След колко време ще сме го изплатили? Както вече споменах, всичко това, което се прави по отношение на този проект, е съобразено с европейските правила и съгласно тези европейски правила, нито един проект в областта на природния газ не се реализира като самоцел. За да бъде реализиран такъв инфраструктурен проект, той трябва да даде гаранции, че е икономически жизнеспособен, че има интерес към него и че той ще бъде и икономически и финансово рентабилен. Това, всъщност, гаранцията за това е и процедурата, която е одобрена от Комисията за енергийно и водно регулиране. Всички разходи, които прави българският оператор Булгартрансгаз, които ще направи за реализация на проекта, ще бъдат възстановени кога? Чрез таксата, която ние ще получаваме за транспортирането на тези количества природен газ. Това, което мога да кажа, е, че анализите, които ние сме направили към настоящият момент, показват, че на година приходите, които ще реализираме, са над 397 милиона лева или за периода от 2020 до 2039 година приходите от реализацията на този проект ще бъдат малко над 7 милиарда. 2039 ще изплатим и ще имаме отгоре. Пазарният тест, който проведохме, е
на база на тези параметри за срок от 20 години и съответните количества, които са заявили двете ако компании. Нещо се случи, откъде ще вземем газ? Ако Турски поток спре, да речем Ердоган и Путин влизат в пада, единия сваля самолет на другия, прекъсват отношения и тръбата прекъсва. От тази непостроена от Александрополис връзка ли трябва да вземем втечнен газ? Ами поради тази причина, аз първо горещо се надявам, че няма да се стигне до подобен сценарий. Но това, което всъщност ние правим и това, за което работим в областта на енергетиката, именно тази диверсификация на източниците за доставка на природен газ. Изграждането и на интерконектора Гърция-България, участието на България в LNG терминала на Александрополис, изграждането на междусистемната връзка с Сърбия. Но просто, че още проекти, ги нямаме. Ами те ще станат факт. В момента, в който бъде въведен в експлоатация трансадриатическия газопровод, тогава ще бъде въведен, до този период от време, ще бъде въведен в експлоатация интерконектора Гърция-България. Ще искаме ли по-ниска цена на природния газ, след като сме вече диверсифицирани според вас в такава степен, че да имаме по-добро самочувствие да преговаряме? Пазарната логика предполага, че тогава, когато има повече от един източник за доставка на природен газ, то тогава и съответно конкуренцията би била много по-висока. Сега на срещата беше ли възможно да се постави такъв въпрос или малко неудобно пред от гостите за по-ниска цена? На тази среща се обсъждаха така глобално въпросите, свързани и с реализацията на този проект, и с възможността за участие на Росатом и за реализацията на проекта АЕЦ Белене. Така че, знаете, че ние през юни 2017 година подписахме пътна карта с Газпром, между Министерството на енергетиката и Газпром. И в рамките на тази пътна карта ние имаме определени задачи, които трябва да бъдат изпълнени, определени дейности, които трябва да бъдат извършени. Виновно ли се държим пред руската страна заради прекратяването преди това на руските проекти на Южен поток, това за АЕЦ Белене, което го говорихме? Виновно ли се държим до степен, при която да не е удобно да поискаме по-добри условия за нас специално? Не бих казала, че се държим виновно. Всички помним как беше спрян проекта Южен поток. Той беше спрян юни 2014 година и беше спрян заради нарушение на законодателството в областта на обществените поръчки, беше спрян от Европейската комисия и заради това, че не са спазени изискванията. Сега благодарим, че сте ни спестили лихвите. Тоест, някак си извиняваме се. Ние се извиняваме за това. За всички е ясно, че Газпром е претърпял подобни негативи във връзка с спирането на този проект, но вие знаете, че Европейската комисия подписа споразумение с Газпром във връзка с воденото антимонополно дело. Един от ангажиментите, всъщност и една от договорностите, които бяха постигнати, беше именно тази Газпром да не търси по съдебен ред сумите, за които претендира, че е претърпял като загуби в резултат на спирането на проекта. Така че това е факт. Да, Газпром няма да предяви тези свои претенции. Можем да сме спокойни, че това, което ще строим за 3 милиарда като тръба, няма да се окаже затапено по-нататък. Така ли? Не. Или то зависи от нас? Не. Зависи от всички нас. Зависи от това да се спазват европейските правила. Ние ги спазваме тези европейски правила и работим за това да бъде защитен нашия национален интерес. Защото ако ние не правим нищо в тази променена среда, то това означава, че България от 1 януари 2020 година вече е загубила транзита, който до настоящия момент осъществява за Турция. И тръбите ще са празни. Тоест от 17 милиарда кубични метра газ годишно, 14 милиарда ние транзитираме за Турция. Останалите 2 милиарда са за Гърция и близо 800 милиона за Македония. Това означава, че на практика България ще загуби своя транзит. Това, което ние искаме, е България да запази своята роля на газовата карта на Европа и да отстоим нашите национални интереси, които, разбира се, са и в съответствие с интересите на нашето европейско семейство. Много ви благодаря. Експертен на момент стана разговора, но няма как. Предполагаме, че след тази първа среща и това размразяване, на което сме свидетелите, първа ще се влиза в конкретни детайли и по Белене, и по газовата инфраструктура. Така че ще ви каним пак с всички належащи и наболели въпроси по тази тема. Наистина е важен български интерес, това, което плащаме ние в сравнение с това, което плащат и други държави. Ще се сравняваме и с тях, за да се сравняваме с по-добрите в тази област, в енергетиката и отношенията с Русия и Брюксел едновременно. Много ви благодаря. Успех! Също благодаря.